Поразеното от мълния 8-годишно дете на бургаския плаж е транспортирано в безсъзнание в болницата. Бащата сам е закарал сина си. Състоянието на момчето остава критично, т.е. обгаряния по долните крайници и седалището. Днешните изследвания показват, че показателите на сърцето му са като при изкаран тежък сърдечен инфаркт. Добрата новина е, че няма увреждания на главния мозък, което е добър знак за медиците. При добро стечение на обстоятелствата предстои евентуално преценка за събуждане на детето и оценка на неврологичния статус. Специалистите напомнят, че от съществено значение за оцеляване в такава ситуация е първата долекарска помощ. 90% от хората, които са поразени от мълния, се спасява човешки. Тоест, медицинските екипи успяват да спасят хората, но това е все по-често явление при нас с оглед климатичните промени. От значение за оцеляването са и силата на тока и напрежението. Шансовете на човек да оживее след токов удар от обикновен домашен 220 волтов контакт са по-малки от поразяване от мълния. Зависи как те е хванал тока. Ако си с двете ръци, ставаш, минава през цялото тяло, минава през сърцето и това вече е край. А мълнията е само в една посока. Затова можеш да оцелееш. Физиците подчертават, че трябва да се разграничава гръмотевицата от мълнията. А в случая над Бургас е паднала линейна мълния, чието място на удар трудно може да бъде прогнозирано. Тя може да порази всеки изправен или бягащ човек, както и ако е стъпил върху мокра повърхност. Мълнията развива температура 30 000 градуса, което е много сериозно. Според мен това е в доста силен ток, килоампера направо. Дължината на мълнията може да бъде от 2 до 20 км. В случая на ниската буря вчера поне 10 км мълния се стоварила върху 8-годишното дете, изчисляват физици. По същото време на разразилата се буря друга мълния удари за втори път и знаковия бургаски часовник.